не може да живее без Христа. Върни ме към живот, върни ме към живот, живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Дай за мен от тази прах, за моята душа, която се проля, която се проля на кръста. Дай за мен от тази кръв, за моята душа, която се проля, която се проля на кръста. Аз просям милост, милост, милост за мен. Аз просям милост, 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 милост за мен, че душа ми не може да живее без Христа. Че душа ми не може да живее без Христа. Върни ме към живот, върни ме към живот, живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Амин. Стъжено сърце аз тази песен, душата в мене тъжи, че много отстъпили Бог за тях тъжи, Бог за тях тъжи. Кой в човеци съблазни, кой сърцето Бог света преда, по свой начин той вярва и така ще се спаси, и си така ще се спаси. За вас ме по-добре да не ме познавате, да ни мои още кара страда и още страда, но цена всеки ще плати. Страда и още страда,
Изкупила се душа от Тебе, Господи. Докосвай тази вечер, Татко. Стъжно сърце пея аз тази песен, душата в мене кажи, че много отстъпили Бог за тях твори, Бог за тях твори. Кои в човек си съблазнил, сърцето света предал, по свой начин той вярва и така ще се спаси, и така ще се спаси. За вас ме по-добре да не ме познавате, раните мои още кървя, страдам и още страдам, но цена всеки ще плати. Страдам, но цена всеки ще заплати. Боже, деца Боже, води ни всякога, Господи, напътствай ни, Боже. Алелуя! Благословен си, Господи, и всичко на Тебе дължи тази вечер. Всичко ме дължи на Теб, Исусе, и отдеха и любов, всичко ами оттуда. То сила десман, то сила десман, молитва, който те устоила. То сила десман, и молитва, който те устоила. Смиреното лав до край мека хвалина. Бъдете благословени. Слава на Господа! Слава на Господа! Айде още веднъж! Приятели, нека да споделя нещо. Тук,
в нашето село сме две църкви. Това обаче не значи, че сме две по-отделно. Тоест, искам да кажа и че двете църкви работим за една цел. И това е да достигнем онези, които не са достигнати. Затова, приятели, аз искам да поканя тук другият ръководител на църква, брат Симеон, да дойде, да поздрави и да сподели това, което Бог му е вложил в сърцето. Брат Симеоне, заповядай. Слава на Бога! Колко е угодно да бъде в еднодушие, братя и сестри, тази вечер. Нашия Бог това иска, Той се радва. Милиони ангели се радват и танцуват, а дяволът трепери. Тази вечер искам да споделя, братя и сестри, последно време живеем с една темни като рега и шлъв и няма време. Нека всичките, които са познали Исус, нека да тръгнат в този път. Защото има тесен и широк път. Има рай, има и ад. Но ние трябва да познаем истината. И истината да ни направи свободни. Нека Бог да ни благослови. Тази вечер наистина аз умолявам всички Горон и Сандро. Нека наистина да познаят истината. Нека така нашето село да бъде Христово село. Нека Бог да ни благослови. Това е чудно, братя и сестри, да чуваме наистина за Господа и да идваме само за Господа Исуса Христа. Да няма ресторанти,